Здравейте и добре дошли, аз съм Захари Иванов и занимавам се с силов трибой вече около една година. Тренирам сериозно от 5-6 години. Идеята е да се подготвя за световно първенство на IPF до 120 кг, това ми е целта. В момента съм около 112-113, така че идеята е да влеза в по-горна категория, но ако в тази ми е по-добре, аз трябва да видя, искам да тествам, да видя реално до края на тази година как бих се чувствал. Тази поредица, която ще направим с мен, Захари Иванов, и с момчето зад камерата, е, че ще ви покажем цялата подготовка, как преминава самата подготовка. Реално аз дори ще успея да снимам и самата ми храна. Тя реално е едно и също цялата храна. Ще ви покажем по-нататък в друго видео как се храна, нали? Но като цяло основното нещо е да ви покажем цялата подготовка, как ще протече и реално каква е целта. Целта е, нали, да станем първи. Трябва да биеме световния шампион, който стана тази година. Боб Матюс, мисля, че се казваше, не съм много сигурен. Така че той стана с общ трибой от 970-980, там някъде. И беше лично тегло 106 кг, което е много скандално. Той реално беше с около 10 кг по-лек от другите състезатели. И пак ги разцепи много. Така че много сериозна конкуренция. Друг анонс, който трябва да добавя. От другата година, мисля да си наема Емил Кръстев като треньор. Емил Кръстев е почти световен шампион. Реално тази година го биха само заради личното тегло. Емил Кръстев се занимава с силов трибой, най-добрият ни трибоец за момента, нали, след Ивайло Христов. Та идеята каква е? Да ви покажем целият път, как става световен шампион. Може да не станем другата година, но като цяло това е целта, която си поставяме в дългосрочен план и ние ще разделиме, нали, вече на малки крачки. Другото нещо, което искам да ви анонсна е, че на 30 ноември в зала FitPoint ще се проведе състезание по силов трибой, което си е направено между нас, между хората, които дигаме в зала, така че който иска може да дойде да вдига, да се позабавляваме. Няма да има категории, просто дигаме за общ сбор. Това е, нали, конкретната цел. Реално целта ми до тогава трябва да вдигна 300 кг мъртва тяга, около 250 клек и лежанката, зависимост, нали, от може би към 160, ако успея да докарам с хубава пауза, тук говориме по правилата. Лежанката би била най-тегава от всичко. Тягата може да се измъкне, клека също, но лежанката е най-тегава за всяко едно движение. Така че е много важно да успея да си постигна целта, ако не успея, поне да бъда много близо, но съм си обещал пред себе си и пред Бог, че ще успея да направя поне 300 мъртва тяга. В момента сме на 250. Тази седмица реално правиме разтоварваща седмица, намаляме клек, лежанка и мъртва тяга. Правя реално 3 тренировки седмично, като имам клек, лек и тяга, всяка тренировка, в зависимост колко съм възстановен, как съм спал, как съм ял, това зависи от много неща. Идеята каква е, че клек, лек и тяга минава, клек, лежанка и мъртва тяга и след това вече следват други асистиращи движения, които са пак базови и многоставни движения. Тази седмица мараме клек, лежанка и мъртва тяга и това, което правим е, че натискаме повече асистиращите движения, защото и те са много важни, защото клек, лежанка и тяга, да, окей, те са добре, те са основната сила, но друго е да вкараш гребане с щанга, набирания с тежест, военна преса, бицепсово сгъване до някъде, трицепсово разгъване също, хеликоптер за странично рамо също. Горе-долу са това и също така правя всяка тренировка един вид корем и гръбни екстензии за кръст. Това са нещата, които правя. Стречинг и масаж всяка тренировка, преди и след това нещо, но си го правя, нали, аз сам с фоам ролер и също си стречвам, нали, с постелка. В момента съм 112-13 кг наяден, хубаво наяден и то кантар е малко нагоре, но сутрин е гладно около 110-111. Висок съм 1,83 и за момента максовете в зала са 250 мъртва тяга. Айде да почнем с клека 223 за момента. Лежанката 153 и също тягата 250. Като целта е, нали, лежанката да я направим с хубава пауза, да не е с удар, да е с хубава пауза. Тя горе-долу е леко паузирана. Може да видите реално, аз качвам всеки един PR или като цяла тренировка, почти клек, лежанка и тяга и други асистиращи движения качвам в TikTok, така че там може да ме последвате и да следите от по-изкъсо в Instagram, също и в Facebook. Целта каква е? 300 мъртва тяга, 250 клек и 160 лежанка. До 30 ноември. Поставям нещо като висок таргет. Ако стане, ако не ще бъда близо, така че каквото стане. Но аз ще се опитам, нали, да успея да го направя. Започваме!
Posse, posse, posse. A job, a swag, she stuck. She the type don't never ever ask, not like she be done. Car, a job, a swag, she stuck. She the type don't never ever ask, not like she be done. Car, a job, a swag, she stuck. She the type don't never ever ask, not like she be done. Car, a job, a swag, she stuck. She the type don't never ever ask, not like she be done. Тази седмица, гайс, имам разтоварваща седмица, като идеята е да пробвам да намаля само клека, лежанка и тягата, да ги направя на 50% и другите реално асистиращите движения да ги кача, да видя дали ще мога да се възстановявам като цяло от целия обем. Защото реално успях да си възпаля предмишницата и двата прасеца долу, нали? И сега ще се разтягаме! Какво става, хора? Днес ще направим малко клек. Ето го бата Венци тук зад камерата отзад. Ще направим един клек, ще е с леко, ще като цяло 50% ще е клека днеска. Днес ще направим тежък бицепс и тежък хеликоптер, така че see you!
относно каквото и да е, може да пишете и да коментирате отдолу. Така че задавайте въпроси, каквито и да бъдат, отговаряме на всеки един въпрос. Благодаря ви.